Това са трите основни продукта, с които подкрепям здравето на моите деца вече повече от 3 години. Това са есенциални масни киселини, омега-3, 6 и 9, а през зимата включвам течно злато с омега 3, 6, 7 и 9 и плюс витамин D, коластра и афа водорасли. Преди го правих с зелена енергия, тъй като така страдаше от алергия и за да мога да му активирам и да му изградя активния имунитет, му давах повече зелена енергия. Но моите деца имат постоянно енергия и аз затова отскоро наблягам повече на афа водораслите, която е известна като най-добрата супер храна на номер едно. Да, номер едно на целия свят. Тя е с високо съдържание на pH, богата на витамини от група В, С и желязо, които са много важни за системата на човека. Коластрата, всички знаем, че това е първото мляко, с което се хранваме нашите бебета, и тя съдържа над 20 вида бактерии, антитела срещу над 20 вида бактерии. Известна е като шедьовърът на майката природа и като естествен природен антибиотик. Есенциалните масни киселини ги използваме с цел поддръжка на добра клетъчна еластичност и по този начин токсините и бактериите не могат да навлязат в нашите организми. Защо го правя? Правя го, защото осъзнах, че в телата ни трябва да има баланс. Тоест, това са супер храни, хора. Супер храна означава, че в едно малко количество се съдържат огромни количества полезни вещества и минерали. Осъзнавайки факта, че балансът е много важен, когато, например, баланса в едно семейство се разруши, нали знаете, че постоянно започват проблеми, хората се карат постоянно и това разрушава като цяло енергията и синергията в това семейство. Това е същото и с телата ни. Моите деца също всеки ден ядат шоколади, чипсове, пържени картофи. За съжаление, няма как да ги спра, така че избирам и наблягам на супер храните и по този начин осигурявам баланс в тялото. Тоест, колкото зло, толкова и добро. Давам ги всеки ден, да, защото давам и храна всеки ден. Това е храна, от която не бива да се плашим. Така е.